Бочева, завърши турнето на хор „Бодра смяна“ в Съветския съюз. Какви са вашите впечатления от срещите ви с съветските зрители, с любителите на детската песен? Аз не знам дали може да се каже само впечатление, може би по-точно така и преживявания, свързани с тези впечатления, защото ние в Съветския съюз специално, аз идвам седми път с хора, но децата са различни, нали? И тук вече имам не само впечатление от нещо ново, което съм виждала до сега, имам срещи с стари приятели, стари познати. Трябва да ви кажа, новото, което беше, това беше в Полтавщина. Там не сме видели никога до сега. И така бяхме много приятно изненадани от начина, по който ни посрещаха навсякъде. Беше ли много приятно той, че ни дадоха възможност да видим толкова много оттам и неща, за които бяхме само слушали, личности, за които бяхме само слушали, познавахме от литературата, от изкуството. Тук можахме по-близо да се запознаем чрез техните музеи, чрез... Ние там видяхме, нали Шевченко го знаем, Гогол го знаем, но там видяхме нещо много повече. Специално аз бях особено щастлива от посещението на колонията на Макаренко, тъй като това е било настолната ми книга от, може би, 45-6 година до сега. Непрекъснато. И съм чувствах така щастлива да тъпча по същата земя, по която е ходил той. А как се възприема българската детска песен? Хората, които ни слушат и които ни възприемат, може би, може да се каже, че по същия начин възприемат както и по-рано. За нас беше много голям това своего рода изпитание. Преди сме били последния път тук преди 7 години и все пак те са да чули представили не преди 7, а преди 9 години. Те са ни чули тогава бяхме в много добър вид. Аз много застрахувах какъв ще бъде видът, в който ще ни чуят сега и няма ли да останат изненадани. Слава Богу, бяхме така в добра форма и те останаха не разочаровани, а напротив, даже както твърдят, са им така още по-добри впечатленията. Удивиха се на някои от новите песни, които имахме, особено от българските, защото те познаваха стария ни репертуар, а сега имаме вече по-нови, по-млади автори, като Панчев, като Текелиев. И така ми беше много приятно да видя, че те старите ни и новите автори приемат със същото водене вещи. Те познават Кутев, Питков, Тодор Бов, там, от другите, нали всичките автори, които пели по-рано. Но сега и новите, които прибавихме, не ги разочароваха, особено впечатление им направи силно двата тъпана на Иван Спасов, едно произведение, което у нас в България винаги се посреща с някакво от публиката, нашата хоровата, понеже тя не е специална, тази академична публика, нали? Запозната много с музиката. Тя е по-популярна музика е възпитана. И тук, и там беше такова еднакво удивление, но с преобладаване на одобрението при това удивление. Удивлението беше в положителен смисъл. Приятно ги изненада. Много хубаво, много така приятно изненадани останахме от посещението на Соколов, който ни е чувал от 79-та година и който много хубави думи каза и за хора и на срещата така се развълнува, дойде. Той тази година навършва 80 години и му поднесохме по този случай една песен в негова обработка като подарък, понеже няма да бъдем тук на 80 годишната му.